أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hazrat Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu rozkazach za неговото събитие за немусулманите, за техните права, земи се казваха, които подчинявайки на ислямската държава, те имаха своята религия и мусулманите ги пазиха. Тези хора обратно на мусулманите нямаха да участват в армия и нито дадоха данъка закат. И за техните, да пазят техния живот и взеха един обикновен такс, джизия се казва, този такс, взеха мусулманите от тях. И то беше 4 дирхами, всеки човек да трябва да плати. И в един път в цялата година. Само здравите хора можаха да дадат и деца, и болни хора, и невалидни хора не плащаха този такс. Обратно те взеха стипендия от ислямската държава. И те станаха част народа на мусулманите. Тези имаха такива условия в тези договори, че на християните техните църкви няма да ги унищожават и нито ще унищожават крепостта, който срещу враговете да използват. И на курс трябва да зовет и нито ги спират да показват кръста, когато те имат своя байрам или другите събрания. По времето на Абу Бакр с хората на Хира, Хазрат Халид бин Валид, който прави договор, освен другите неща, също беше този договор, че е такъв стар човек, който не може да работи, или той е болен, или има проблеми, или който преди беше богат, но стана беден, че той да вземе стипендия и той няма да вземе такса от него, докато той ще живее в местата, където мусулманската власт там живее, той и неговото семейство ще дадат пари от Бейтул Мал. Ако тези хора ще отиват далече от мусулманската държава, от другите държави, тогава мусулманите няма да ги дадат стипендиите. В една традиция пише, че с хората на Хира, там в договора на Халид бин Валид беше невалидни и бедни и отците, те няма да дадат данъка закат. Много велика работа, която Абу Бакр Сидик върши една работа, то беше събирането на Корана. Събирането Корана беше по времето на Абу Бакр Сидик радиаллаху анху. Това беше една много велика работа от него. Така разказват
И битката срещу Мусайлима Казаб, битката Ямама беше един начин. В битката Ямама 12 мусулмани, 1900 мусулмани бяха мъченици и много последователи и много такива хора, които наизуст знаеха. 700 бяха такива хора, които наизуст знаеха Корана. Затова в такава положение Хазрат Умар дал сила. Той каза на Абу Бакр да събираме Коран. И в Сахи Бухари, книгата Бухари така пише, Убайд бин Сабак каза, че Зайд бин Сабит каза, че от с имама битката, аз Абу Бакр извика, и какво гледам, че Умар бин Хаттаб седнал до него. Аз Абу Бакр каза, че Умар дойде при мен и той каза, че в битката на имама много хора такива, които наизуст знаеха Корана, в фазите станаха мъченици. И в другите битки, ако такива, много една част от Корана да не изчезва. Затова Умар каза, че аз казвам, че вие да дадете заповед да събираме Корана на едно място. Абу Бакр каза, че аз казах на Умар, че ти как може да свършиш тази работа, която пророк съвсем не е вършил. Умар каза, и в тази работа е добрина и добрина. Аз Умар толкова пъти говори с мен, че Бог отвори моето сърце за тази работа. И аз също мисля както Умар. Аз Зайд каза, Абу Бакр каза, че Зайд, наистина ти си млад и умен човек и ти си чисто всичките обвинения. Ти си написал откровение на пророка Сърсърм. Сега събирай на Корана. Зайд каза, кълня се името на Бога. Ако ще да ми даде работа да преместя една планина, другата места, то беше по-лесно беше на мен. От това, че да събирам Корана, то беше много велика работа. Аз отговорих, че вие как ще работите, вършите, когато пророк съвсем не е вършил. Аз Абу Бакр каза, кълня се името на Бога, тази работа има добрина. Аз Абу Бакр толкова пъти повтори, че Бог също отвори моето сърце, за което Абу Бакр и за Умар имаха желание. И аз започнах да събирам Корана и на бяли камъни от гърдите на хора събрах и последна част от Тоба от Хузайма мислих това е. До края на глава Тоба и до смъртта на Абу Бакр тази Коран беше при Абу Бакр, след това Умар и след това Хафса бинт Умар имаха тези листа за Корана. Бави в книгата си Шарх Сана и той пише, тълкувайки тези традиции, на този Коран, като Бог открови на своя пророк Сърсърм, последователите, че написаха и съвършено както беше и Корана от последователите. И в традициите така пише, че първо написаха на листа на формите и на камените и някои Исус знаеха, последователите мислиха, че онези хора, които наизуст знаят Корана, те стават мъченици и да не изчезва Корана от земята. Затова дойдоха при Абу Бакр Сидик и каза той да събира Корана на едно място. Тази работа желаяха, всичките бяха съгласни и те без променяйки Корана, както слушаха от пророка, и така те написаха. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям
на последователите и разказваше и така учеше на тях, както сега е пред нас, както в книгите има. И този вид за Джибраил алейхиссалам учил на пророка, той казваше на всеки стих, че този стих на това място, на тази глава тук да оставите. И да събират Корана. По времето на Абу Бакр стана, Али каза, че Бог нека да е благословен с Абу Бакр, той е, който най-първо и събира на Корана в една книга. А Муслим Мауд, разияллаху та'ала анху, за събирането на Корана каза, че това нещо, което не беше по това време, това беше само в една книга, Коран Карим не беше събран. Когато и 500 хора, които наизуст знаеха Коран, станаха мъченици в битката Ямама, аз Умар отиде при Абу Бакр и каза, че в една битка 500 хуфаз станаха мъченици. Сега имаме много войни. Ако така хората ще станат мъченици, тогава хората ще имат съмнения в Корана. Затова да събираме Корана в една книга. Аз Абу Бакр първо не съгласен, но пак след това той беше съгласен с него. И на Зайд избираха да събира в йота на пророк Сасам, той пишеше Корана. И големите последователи, те станаха да помагат на него. Тези хиляди последователи знаеха наизуст, но написайки Корана, не беше възможност да се събира на всичките, затова Абу Бакр заповядвал, че да пишат Корана, където е написан преди това. И това също, че двама хора, които наизуст знае Корана, те също да съгласят с това. От кожи, от различните неща, където беше написан Корана, събраха и наизуст хуфазите на Корана съгласиха с това. Ако има съмнение за Корана, това на смъртта на пророка саллаллаху по това време може да има, но някой разумен човек може да мисли, че тази книга всеки ден, който рецитираха, тази книга, който в Рамазана наизуст на висок глас и хуфазите рецитираха и цялата книга и хиляди хора наизуст знаеха от начало до край. И тази книга, която не беше събрана в една книга, но много саба написаха и тази беше в различните неща написана и нямаше проблем да събират в една книга. Дали имаше този човек проблем, който самия беше писател на откровението на Корана по времето на пророка саллаллаху алейхи ва саллям и той също наизуст знаеше Корана. И когато всеки ден рецитираха Корана, дали беше възможно да има грешка в тази книга и другите уфази да не казват, че тази греша, ако така има съмнение, тогава в света няма нищо истина. И истина това, че както Коран има в света, няма друга книга такава в света, че Коран е в истинското и няма промяна в тази Коран. Този Коран няма промяна и хората обвиняват, това е отговор за тези обвинения. А муслимът, давайки отговор за едно обвинение има, че по времето на пророка саллаллаху алейхи ва саллям не написаха целия Коран, отговорът е това, че това не е истина. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям в неговото време наистина написаха целия Коран. То пише написан, както Усман каза, когато беше откровен от Бога, просто извикаше хората, че написате на това място, когато имате тези доказателства,
Това как може да казваме, че Коран не беше написан по времето на пророка? Това е неграмотността. И този въпрос е защо събираха по времето на Абу Бакър? Отговорът е това, че по времето на пророка не беше въведена книга, както Умар мисли, че хора да не мислят, че Коран не е напазан. Затова тези думи, които той е казано, аз мисля, че вие да събирате на Корана в една книга. Не каза, че да Коран да е написан. Тогава се вика на Заед, каза да събирай Корана. Тогава каза иджмау, че да събирай Корана на едно място. Не каза написай. За думите разказват по това време. Само беше въпрос да събират на Корана на едно място. Не беше въпрос да го пишат. По времето на Абу Бакър разияллаху анху Коран се праха една книга. По времето на Усман повечето остана. В целия Арабия и целия свят, мусулмански свят, се събраха на един кират по времето на Усман за Корана. Муслим Ауд разияллаху анху каза, че сред Абу Бакър по времето на Усман някой каза, че различните племена четат Корана на своя език, със своя акцент. И не мусулманите не разбират това. Те мислят, че Коран има в различните акценти. Това означава, че някой племе, някой чете на забър, на другия с зер, някой с пеш. И освен араби, няма друго нещо. Другите езици това. Един човек, който не знае арабски език, той мисли, че един друго казва и друго казва, но те разказват едно и нещо. Хазрат Усман каза, че тази книга, Коран, да пишат копиите, да изпратят на различните държави, да преведат, че само с този акцент трябва да рецитирате Корана и няма други акцент. Това, което Усман, то беше правилно. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям по неговото време, арабите, те имаха племена, всяко племе различно живееше и те имаха своя акцент. Те имаха своя начин за езика, но пророк саллаллаху алейхи ва саллям се събирайки, те арабски език стана по-известен и учен език стана. Много хора писаха, учиха езика и различните племена. Той може да рецитира така, както в учен арабски език говориха, който беше държавен език. Затова беше възможно за всичките, когато те имаха възможността да говорят на този език, тогава защо да им позволява да четат Корана на своя местен език и да има проблеми на другите новите мусулмани. Затова на езика на Макка и тези копии на Корана разпространяваха в света и да заповед, че освен акцента на Мекка, другите акценти няма да бъдат прияти. И затова хората обвиняват, че Усман е написан новия Коран или той промени Корана, но истина е това, което преди разказах. Обещания Масия алейхиссалату вассалам каза, Коран наистина е само онзи, който е откровен от Бога и всяка точка и азбука е от Бога. И Бог с много добър начин, запазвайки с ангелите, откровил. Затова и пророк саллаллаху алейхи ва саллям е вършил, пазил този Коран, както беше възможно.
и пред очите му всеки стих, както беше откровен Корана. И той е написал този стих, докато той е събрал целия Коран. И той е рецитирал тези стихове така, както Бог каза. И в молитвата, и освен молитвата, той рецитирал много пъти, докато той е починал и се срещнал със своя Бог. След това първия халиф, обещания Месия каза, Абу Бакр Сидик, първия халиф, тези, както пророк съвсем рецитирал, така той събрал. И след това Абу Бакр Сидик сред него. На третия халиф, на Усман разилата дал възможността, че както беше акцент на Курешите, той събрал на Корана и правил копии и разпространил в света. Това е въпрос, че до кога беше книгата на Абу Бакр беше пазен, за това пише Абу Бакр Сидик чрез Зайд бин Сабит, който правил Коран в една книга, казва това Сихифа Садики. При Абу Бакр Сидик до смъртта му беше. След това дойде при Умар разилата анху и Умар на Умул Муминин Хафса дал на него и каза да не даде на някой друг човек. И ако някой прави копии и да поправи своята книга, то е да има полза това. Ето Усман в своя хилафът от вземайки и прави няколко копии и пак върнал тази книга на Хафса 54 език, когато Марван стана властта на Марван. Той е искал този да вземе от Хафса, но Хафса отказвала. След смъртта на Хафса, Марван вземайки от Абдулла бин Умар и унищожава този Коран. Но Усман пазил това преди. Абу Бакр Сидик най-първо, който той работи върши, най-великите работи, които са свързани с Абу Бакр, Аввалият Абу Бакр разказват. Има различни неща, които неговите работи, най-първо, който той вършил. Най-първо той е при Исляма. Второ, в Мека и той правил месчид пред дома си. Трето това, че най-първо той е воювал с Курешите в Мека. Четвърто, най-първо и той тези роби, които бяха мусулмани, той купувайки ги свободи. И пето това, че събира Коран в една книга. Шесто, че той дал думата на Корана Мусаф най-първо. Седмо, той беше първия халиф от халифите. Осмо, че във времето на пророка Сърсен най-първо той стана Мирул Хадж. Девето, че във времето на пророка Сърсен той стана имам на мусулманите. Десето, най-първо той правил Бейтул Мал в Исляма. 11. Той е първия халиф, който мусулманите дадоха стипендия. 12. Най-първия халиф, който избрал своя заместник една Умар, той каза, че той стане халиф. Трето, 13. Той първия халиф, когато правиха бейт, него баща Абу Кафа беше жив. След това, той е първия, който има на когото титлата Абу Бакр дал пророк саллаллаху. 15 това, че 4 потомства баща Саби Абу Бакр самия беше последовател Абдурман Абу Бакр и внук Мухаммад бин Абу Бакр, всичките бяха последователи.
Абу Бакр Сиддик разияллаху таала анху за манакиб пишат. Хазрат Айша разияллаху таала анха от Айша пише за него, че за него пише, той гледа на един арабин, който вървеше и тия беше на камилята си. Тия каза, аз от него не гледа някой друг като Абу Бакр. Ние казахме, питахме на Айша, че разказвате на как беше Абу Бакр. Айша каза, Абу Бакр и бял цвят имаше и тън беше и нямаше месо на лицето, малко навеждаше напред и неговото и отиваше долу неговата панталона и неговото лице не беше пълен, очите бяха вътре и Ибн Сирин каза, питах на Хазрат Анас бин Малик, Хазрат Абу Бакр свят даваше и той сложеше свят на своята брада и за неговата страх от Бога пише, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям, Хазрат Рабия бин Джафар и Хазрат Абу Бакр дал една част на земята. Двама имаха разногласие за едно дърво. Хазрат Абу Бакр, когато говореше с него, някой строго нещо каза, но пак той срамувал и каза, Рабия, казвай няколко строго на мен, че да стане равно, както строго говорих с него. Но той отказа. Рабия каза не. Двама дойдоха при пророка саллаллаху алейхи ва саллям и разказаха цялата случка. Това пророк саллаллаху алейхи ва саллям не отговори строго, но се моли. Гафараллаху лака я Абу Бакр, я Абу Бакр, нека Бог да ти прощава. Тогава той така прави. Хазрат Абу Бакр, когато слушал това, толкова той действа на неговото сърце, че той е много заплакал. В една традиция беше, че Абу Бакр Сиддик гледал едно, беше птица на едно дърво. Той казал, птице, ти да се радвай, благовест, искам, че аз да съм като теб. Ти седеш на дървото и ядеш плодове и летиш и няма да Бог пита какво си правил ти. Кълня се името на Бога, аз искам. На една страна да съм като дърво и камила дойде при мен и да хваща на мен и сложи да яде и бързо да и като и аз не съм като човек. А Муслим Мауд разияллаху таала анху ва якулул кафиру сурат Наба 41 стих и тълкувайки този стих каза, кой неверник ще каже, аз да станам прах, че последователите толкова каза, те Абу Бакр казваше това, рецитира, когато имаш смърт, че той не е мусулманин. Якулул кафиру я лайтани кунту тураба. Абу Бакр рецитираше това и някой неверник ще каже, затова той е неверник, наузбилла. А Муслим Мауд каза, ако това е истина, и за този стих беше за Абу Бакр и за вяра на Абу Бакр това ще стане, че Абу Бакр ще каже, че нека, че Бог да е с мен така, нито да ми награждава за моите добрини и нито да наказва на моите слабости. Това е изречение на един свършен вярващ. За пророк съсъм пише в традициите,
той казваше, че заради делата си нямам да имам прошка, но прошката ще имам с благословите на Бога. Кафир е думата, която е използвана, то означава тези хора, на когото казва кафир, който в битката най-близо беше до пророка саллаллаху алейхи ва саллям и който на цялото си имущество дал на пророка саллаллаху алейхи ва саллям и дал дъщеря си 11 годишна, той беше пророк 55 годишен и приселил с него, когато Абу Бакър стана с пророка. Коран казва, че този човек, ако е неверник, но тези хора, ако така мислят за този Абу Бакър, тогава Бог използвал да казва, че онзи човек, който така дал жертви, той е кафир, че и другите, които не показват нищо, те са вярващи. По времето на смъртта на Абу Бакър, когато приближава, той каза на Айша, о, моя дъщеря, ти знаеш, че от хората ти си на теб аз обичам. И тази земя, която дадох на теб, ако ти щеш да взем, и щеше да вземеш полза това беше при теб. Но сега, това е земя на всичките моето семейство, ти давай обратно на мен този подарък, който дадох на теб, защото ти не си използвала на моя живот. И аз използвах тази земя и цялото ми семейство да раздаваме, както в Корана пише, и да срещна с Бога така. И не дадох повече на моите деца, на другото дете. Аз ще каза, че ще подчинявам всяка дума от вас. То сега, което случка ще разказвам, преди разказах, но за неговите атрибути пак искам да разказвам. Бог направил халиф на него и тогава разказват следващия ден от Абу Бакър, който имаше търговия за дрехите. След когато той стана халиф, той вземайки тези дрехи отиде към пазара по пътя с Умар и Абу Убайда се срещнаха с него. Те казаха, че о, наши халифа на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, къде отивате? Аз Абу Бакър говори пазара. Той каза, че вие сте глава на мусулманите, че ние ще ви дадем стипендията. Да се връщайте, ще има стипендия за вас. Няма нужда да прави търговия. Лама Саад така пише за стипендията. Той имаше 2 чершафи, които остаряваха и пак се връщаха и взеха нови. И преди хилафът, както той преди пътуваше, и така и той вземеше пари от Бейтул Мал за себе си и за семейството си. Муслим Мауд разилата Арон каза, че Абу Бакър беше цар на целия мусулман свет. Той пазеше парите на публика и нямаше да използва 5-та част. Наистина Абу Бакър имаше голяма търговия, че той имаше навик, когато идваше пари, той раздаваше по пътя на Бога. Затова така стана, че когато пророк Сусън почина и той стана халиф, тогава той нямаше пари. И втория ден той взе своите дрехи и искал да ги продава по пътя на Умар и Абу Убайда се срещна. Какво правите? Той каза, че аз имам нужда за своето си. Ако нямам търговия, къде ще ям? Умар каза, няма да стане така. Ако вие ще продавате дрехи, кой ще върши работа за хилафът? Абу Бакър каза, ако няма да работя така, и как да нахраня сметва си? Умар каза, че от Бейтул Мал да вземе стипендия. Абу Бакър отговори, аз не искам това. От Бейтул Мал аз какво право имам? Умар каза, когато Коран позволява за религията, те могат да харчат парите Бейтул Мал, тогава вие защо не може да вземете? Затова от Бейтул Мал той имаше стипендия, но по това време само беше за толкова, чрез който той ядеше или да използваше дрехи. Ибн Аби Мулайка каза,
че от ръцете на Абу Бакр, ако някой падеше нещо, той сядаше долу с камилата си и вземеше своето нещо. Казаха, защо вие не заповядахте на нас, че ние да ви дадем? Абу Бакр каза, моя пророк саллаллаху алейхи ва саллям и дал заповед на мен, че да не търся нещо от хората. Толкова той беше наблюдателен. Муслим Мауд каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям един път в джамията слуша някой говореше, че защо е Абу Бакр велик от нас, както той върши добрини и така и ние вършим добрини. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям казал хората, Абу Бакр не заради тези молитви и пости той е велик, и заради тази добрина той е велик, който има в неговото сърце, който той има добрина в своето и има връзка с пророка и който има страх от Бога, той е велико. И той е велик от вас. И така той върши делата си. Обещания Масия алейхи салам, тълкувайки един стих от Корана каза, така разказва за Абу Бакр, че Бог каза, ти се моли докато да имаш съвършена вяра и всичките съмнения да изчезват и да мислят, че не съм това, което преди бях. Сега не ново небе, ново земя им. Това е втория живот, на който Суфи каза бака, съвършен живот. Когато човек пристига на това място, тогава Бог също духа своята духовност в него. Това е скрито нещо, на което пророк саллаллаху алейхи ва саллям гледал, че за Абу Бакр каза, ако някой иска, те гледа на някой мъртъв човек на земята да върви, да гледа на Абу Бакр. И Абу Бакр не е велик заради делата си, той е велик, който има той в сърцето си. Абу Саид Худри каза, един път онези хора, които с пророка саллаллаху алейхи ва саллям пътуваха, когато те седнаха в тези групи, с различните групи, Абу Саид Худри каза, аз с Абу Бакр останах, един от неграмотен човек дойде, където ние останахме. Една жена беше бременна. Този човек каза на тази жена, искаш да имаш момче, ако дадеш едно агне, ти ще имаш момче. Ти я дала едно агне на него. Този каза. И много рецитира няколко думи пред нея. И след това коли агне, когато хора седнаха да ядат, един човек каза, вие не знаете, защо е това агне? И разказа цялата случка, как той взе това агне, че ти ще имаш момче. Аз ще се моля. Гледах на Абу Бакр, той беше там да яде храна. И той сложейки в своето гърло и отвръща се и изважда се храна от корема си, който не беше по името на Бога. Каза, че няма да ям. Аз Айша разилата рана каза. Аз Абу Бакр имаше един роб, той работеше и даваше пари на него. Аз Абу Бакр ядеше от него до пари. Един ден той да кара нещо, аз Абу Бакр ял. Роб каза, дали знаете какво е това? Аз казах, какво е това? И по времето исляма аз работих и не знаех за каханът. Освен това аз измамих. Той се срещна с мен. Той дал нещо на мен. Това е, който ядохте този час. Тази час той беше подарък някога. Аз Абу Бакр сложил своята ръста в гърлото си и каквото беше в корема, той извади, че който не е позволено от Бога, няма да ям. Аз Абдулlah бин Умар каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, който взе своята дреха с гордостта,
Бог няма да гледа на него. Азу Бакър каза, че една част на моята дреха е, че аз да гледам това. Пророк Сасам каза, че ти не прави това заради гордостта. Обещания Масия алейхиссалам каза един път. Пророк Салам каза, че техните панталони, ако са долу, те ще отиват в ада. Неговата беше дреха така. Пророк Салам, ти не си от тях. И намерението е много важно нещо. Зато пророк саллаллаху алейхи ва саллям той съвършено подчиняваше на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, Абу Бакр Сидик радиаллаху анху, и за него, както имаше кураж, един ден Азайша в дома си, тя говореше на висок глас и баща и дойде, гледайки той да удари на своята дъщеря, че ти така говориш пред пророка. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям, гледайки това, и той дойде между баща и дъщерята и пази на Айша от наказанието на Абу Бакър. Когато отиде с Абу Бакър, пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, се усмихвайки на Айша, че днес ние пазихме на теб от баща ти. След няколко дни Абу Бакър дойде, пророк саллаллаху алейхи ва саллям и с Айша, и те говориха с добър начин. Абу Бакър каза, че вие кафката си дадохме да участвам сега, дайте възможност да участвам в и където вие се радвате. Това пророк каза, че ние участваме с теб. Утба каза, гледах на Абу Бакър, той взе на Хасан и той казваше, че мой баща да даде живот на теб, ти си като пророк със Али. Това не е лицето на Али. И Али усмихваше, слушайки това. Абдулlah бин Умар разияллаху анху разказват, че когато Умар бин Хаттаб Хафса дъщеря му, Унайс бин Хузафа сами след смъртта и на видовица, и той беше последовател на пророка Сасан, стана мъченик в битката Бадър, в Медина той почина. Каза, че аз се казах за Хафса, ако ви искате да правя ника с вас, той каза, аз ще мисля. Аз чаках за много дни. След това Осман каза, аз мисля това, че да не правя сватба през тези дни. Аз Умар каза и се срещна с Абу Бакър, ако вие искате да правя ника с вас, аз Абу Бакър мълчи и не дал отговор на мен. И Умар каза от Осман, и аз повече имах болка и чаках няколко нощи. След това пророк Сасан прави, каза, аз искам да правя ника с мен. И прави ника с пророка Сасан. След това Абу Бакър се срещна с мен и каза, може би вие сте ядосен от мен, когато ви разказахте за Хафса, аз не дадох отговор. Аз каза, да, така е. Той каза, който вие представите, само спирах, аз знаех, че пророк Сасан иска да прави сватба с Хафса. Аз не исках, че пророк Сасан да иска нещо и да ти казвам нещо, че той иска така. Затова мълчих или отказах. И пророк Салам, ако пророк Салам изоставил на нея, тогава щях да приемам и ръката на твоята дъщеря. Аз Али и така пише, както говори за Абу Бакър. Аз ибн Аббас разияллаху анху каза, той каза, аз станах между тези хора, които на Умар след смъртта на Умар бин Хаттаб се молиха за него. И когато представиха на него на леглото, гледам, че един човек, и той остави лицето си на моето рамо и каза, нека Бог да благослови на теб. Аз мисля,
че ти си погребан с нас, защото слушах на пророка саллаллаху, че аз и Абу Бакр и Умар бяхме там и аз и Абу Бакр и Умар така вършихме. Аз и Абу Бакр и пътувахме. Аз се надявах, че ти ще бъдеш с двама. Когато гледах, аз Али бин Талиб беше. И друго следващия път, иншалла, ще разказвам. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.